Здравейте! Днес се захващаме с един изключително интригуващ разбор на документ, който буквално се опитва да пренапише европейската история. И знаете ли кое е най-странното? Не използва археологически разкопки, не използва прашни летописи, използва етимология. Точно така, езикът и скритите улики в думите, които употребяваме всеки божи ден. Материалът, който разглеждаме, се нарича Унгарската планина и изгражда тезата си стъпка по стъпка, за да ни покаже как географските имена пазят тайни, за които изобщо не сме подозирали. Това определено не е поредният скучен урок по граматика, а истинско мащабно лингвистично криминале. Нека започнем с един въпрос, който, честно казано, звучи леко абсурдно на пръв поглед. Какво общо би могла да има една дълга, хлъзгава риба като змиорката с монументалните планински вериги на Европа? Според източника ни днес, отговорът е абсолютно всичко. Да, правилно чухте. Тази връзка не е някаква случайна езикова грешка, а самата сърцевина на една мащабна историческа теория. Документът ни хвърля ръкавицата, проследявайки как една единствена коренна дума е оформила картата на целия континент. За да разплетем тази мистерия, първо трябва да хвърлим един бърз поглед към хронологията. Документът ни връща чак в IV век преди новата ера, когато самият Аристотел нарича тези масиви Херцинска гора, а още по-рано древните гърци са ги наричали рибни планини. Звучи познато, нали? Това име, Херцинска гора, се задържа до към III век след новата ера, преди планините да станат известни като Унгарски планини или Карпати. И тук авторът забива една много важна историческа котва – 477 година и така наречената Залцбургска плоча, която споменава ранните унгарци в региона. Според текста, макар имената да се менят през вековете, етимологичният им корен остава напълно един и същ. И ето го разковничето. Това е лингвистичният ключ към цялата теория, представена в текста. Обърнете внимание на тези две ключови словашки думи. Първата е ухор, което означава змиорка или вид риба, а втората е хора, хълм, планинска верига или връх. Документът категорично подчертава, че самата дума за змиорка съдържа в себе си думата за планина. И не, това изобщо не е съвпадение. Източникът твърди, че планинският релеф просто е наподобявал формата на огромна извиваща се змиорка и тази концепция станала първоизточник на редица географски названия. Добре, но как точно се надгражда тази идея? Нека се върнем към името, което Аристотел е използвал – Херциния. Документът прави директна връзка между древната Херцинска гора и словачката дума ухор. Идеята тук е, че този древен масив е получил латинското си наименуване именно на базата на концепцията за змиорка. Затова и по-ранните гърци са ги наричали рибни планини. Представете си само как древните хора са гледали на тези безкрайни планински вериги, извиващи се през хоризонта, буквално като огромни риби по сушата. Този начин на мислене ни показва колко различно са възприемали света тогава. А какво да кажем за модерното име? Откъде идват Карпатите? Тук текстът ни насочва към друга древна словашка дума – Чарпати. Тя се използва специфично за планински била или набръчкани скалисти хребети. Теорията аргументира, че Карпатите не са просто една планина, а огромна система от хребети, същите онези, които някога са образували голямата Херцинска гора. Така името Карпати се оказва директно еволюирало от термина Чарпати. Това е просто перфектен пример за това, как езикът рисува географската карта пред очите ни. Сега сигурно се питате, за какъв мащаб изобщо говорим? Мащабът е направо колосален. Не обсъждаме някакъв малък хълм в Централна Европа. Документът очертава една гигантска непрекъсната линия, която започва от Пиренеите, минава през Швабската Юра, пресича Карпатите и стига чак до полярния Урал на север. И тук идва изключително смелото твърдение. Според източника, цялото това необятно пространство е било непрекъснато обитавано от славянско население още от 7 век преди новата ера. А доказателството според текста? Фактът, че славянската етимология на думите за риба и змиорка присъства в топонимите по цялата тази линия. И тук навлизаме още по-дълбоко в езиковите води, за да разберем как думите мутират през вековете. Вземете, например, съвременната немска дума за змиорка – ал. Според документа тя съвсем не е паднала от небето. Текстът посочва, че немският всъщност е възприел един древнослазянски диграф, т.е. комбинация от два звука – вел и бел,
Тези корени са означавали голям, велик или бял, носейки смисъл на благородство. Теорията е, че немският език е приел тези звуци, но със времето е изпуснал началната съгласна, превръщайки вел или бел в фонетичното ал. Езикът е жив организъм, който непрекъснато се променя. Доказателства се крият и в други географски имена, споменати в текста. Разглеждат се алтернативните имена на Аланските планини, като специално внимание се обръща на Валдайските възвишения и Волчонската гора. И познайте какво е общото между тях. Точно така, присъствието на същия този славянски диграф. Вал, вел, вол. Според анализирания материал, това изобщо не е случайност. Това е кристално ясно доказателство за древното славянско присъствие и за начина, по който тези корени са се закодирали в картите завинаги, дори когато официалните имена са били променени. И това логично ни води към хората. Кои са били тези, които са обитавали тези диви земи? Текстът посочва, че славянските жители на тази огромна планинска верига са били наричани унгарци, точно както и самите планини. Но са имали и друго, много специфично име. Наричали са ги биели или просто бели. Според източника, това не е било просто описание на външния им вид, а дълбоко вкоренен идентификатор, който, както ще видим, се разпространява и трансформира в езиците на куп други народи по света. Ето я и същинската кулминация на това езиково пътешествие. Проследете стъпките с мен, защото е наистина впечатляващо. Започваме от славянското биели. С течение на времето, според документа, началното б отпада и остава формата иели. Втората стъпка ни отвежда чак до санскрит, там намираме корена джала, което значи вода, и джала вяла, водна змия или цар на рибите. Третата стъпка е в гръцки език, където думата навлиза като чели, вече със значението на змиорка. И накрая стигаме до английското ил и немското ао. Източникът на практика ни чертае една изумителна глобална миграция на един единствен корен. Добре, а как всичко това се връзва с народите, за които сме учили по история? Да вземем за пример мистериозния народ на аланите. Текстът използва вече установената връзка с корена ал за змьорка, за да направи едно изключително смело заключение. Тъй като аланските пламени и самите алани носят име, производно на древнославянския корен за змьорка, документът твърди, че на практика това са същите хора – древните угри или унгарци. Според теорията, те споделят абсолютно същия лингвистичен и концептуален произход. Но материалът не е само суха лингвистика. Той изгражда и един много ярък профил на тези древни хора, наричани биели. Според описанието, те са били впечатляващо високи и изключително воинствени. Избирали са да живеят в труднодостъпни планини и блата, хем заради защитата, хем защото това просто е била тяхната естествена стихия. Най-отличителната им черта обаче – непоколебимата им любов към свободата. Те толкова високо са ценели независимостта си, че са се организирали в специфични, самоуправляващи се административни единици, които текстът нарича воеводства. И тази страст към свободата буквално се е отпечатала в историята. Текстът дава за пример словачката диалектна дума «свободняк», която буквално се превежда като «свободен човек». Източникът прави директен паралел между нея и древното племенно име Суеби или Свеби. Схващате ли на къде бие това? Според тази хипотеза, свебите не са били просто някакво отделно германско племе. Това е било наименованието дадено на тези свободни славянски планински жители, произлизащо директно от собствената им дума за свобода. Споменахме, че са били безкомпромисни бойци, нали? Бойната им слава явно е била толкова респектираща, че е оставила следа дори в езика на могъщата Римска империя. Документът проследява латинската дума за битка и воюване – бело. Предположението тук е направо поразително. Източникът предполага, че тази дума произлиза именно от характеристиката на тези бели войни – биали. Тяхната репутация на бойното поле е била дотолкова свирепа, че самото им име се превърнало в синоним на война в латински език. Ето и още една изумителна трансформация. Този път правим скок от дивите планини право в сърцето на аристокрацията. Вече изяснихме, че древното понятие угор е тясно свързано с латинското херциния. Според документа, деформираната форма на този термин е проникнала дълбоко в съвременния немски език. И познайте в какво се е превърнала – в титлата на висшата благородническа класа – херцог, т.е. херцог, и херцогтум – херцогство.
Представете си само древни думи, описващи див планински масив и независимите му обитатели, впоследствие са еволюирали в титли за абсолютна власт. Разборът ни отвежда към още една интригуваща връзка, този път чак в Древна Гърция. Текстът анализира словашката диалектна дума «верч», която, както знаем, означава хълм или връх. Според източника, тези планински заселници са обитавали земите от толкова отдавна, че тяхната древност е станала пословична. Така коренът на думата им преминава в гръцки език, но отново изпускайки началната буква. От верч се получава гръцкото ерч или архе, означаващо нещо старо, древно, първоначално, като в думата археология. Това наистина те кара да преосмислиш произхода на думите, които ползваме непрекъснато. Разбира се, всяка добра лингвистична теория се нуждае от солидни исторически котви. За автора на документа така нареченото пушещо оръжие е Залцбургската плоча. Според цитата, в нея се крият преки доказателства за съществуването на унгарците в Централна Европа много преди 9 век. На тази плоча те са споменати изрично, редом с други племена, още през 477 година. За текста това е неоспоримо доказателство, тези народи не са мигрирали по-късно от Азия. Те са си били изконно коренно население по тези ширини. И това съвсем не е изолиран случай. Документът подчертава, че съществува цяла поредица от по-късни писмени източници, които подкрепят тази теория. Тези текстове ясно заявяват, че древните унгарци от тези планини всъщност са били славяни. А според лингвистичната нишка, която току-що разплетохме, те са и свеби, същите онези свободни планинци. Изводът на материала е, че концепцията за змиорката продължава да се появява под прикритие в имената на десетки исторически племена около древната Херцинска гора, затвърждавайки този невероятен общ корен. И така, днешният ни разбор на този смел и провокативен материал неусетно стигна до своя край. Видяхме как източникът използва етимологията като своеобразна машина на времето, за да сглоби една напълно алтернативна картина на европейската история, свързвайки планини, змиорки, херцоги и древни племена в една гигантска лингвистична мрежа. Независимо дали намирате тези заключения за логични или просто за дръзки хипотези, те със сигурност разпалват въображението и показват муща на езика. За това ще завършим с един въпрос. Ако езикът наистина е пазителят на скритата архитектура на нашето минало, какви ли още общоприети исторически истини биха могли да се пренапишат само чрез разплитането на една единствена дума? Оставяме ви да помислите над това. До нови срещи!